Здравейте! Днес ще ви разкажа за концепцията All on 4 или всичко върху 4. Това е поставянето на 4 импланта върху горна или долна челюст, когато са напълно обеззъбени. Нека ви покажа какво представлява импланта. Импланта се състои от имплантна част или винт, който се завива в коста, надимплантна част или пънче и корона или мост, който се поставя върху него. Той състои се от 3 части, които се свързват помежду си подобно на лего. Много пациенти ни питат, болезнен ли е този процес? Не, процесът не е болезнен, той се извършва под местна упойка и много често пациентите съобщават дори липса на болка след извършването на операцията или временен дискомфорт. Нека ви разкажа етапите, през които се преминава при едно имплантологично лечение. Първото посещение или първият етап, това е прегледа и извършването на 3D снимката. 3D снимката дава възможност да оценим качеството на коста, височината и дебелината на коста, за да може да изберем правилния по дължина и диаметър имплант. В същия етап вземаме отпечатък на пациента, като го сканираме с дигитален уред. Най-често изработваме 3D водач въз основа на този дигитален отпечатък. 3D водачът се изработва на 3D принтер и дава възможност за точното и правилно позициониране на имплантите в коста. Бих посъветвал всички, които ще си слагат импланти, да изискват изработването на хирургичен водач. Хирургичният водач в съвременното общество и в съвременната дигитална ера е абсолютно необходимо за правилното поставяне на имплантите. Като втори етап, това е същинската операция. Тя протича между 30 минути и час и половина. Извършва се под местна упойка и няма никаква болка. След завършването на операцията на пациентът се назначават антибиотици и витамини, като се изпраща за домашно лечение. След това най-често в първите 2-3 дни се наблюдава отток и подуване около местата, където са поставени имплантите, но то бързо отшумява. На 7-10 ден пациентите посещават отново клиниката, за да бъдат премахнати конците, които са сложени по време на операцията. След това пристъпваме към изработването на временни протези. Те биват горна и долна временна протеза, които пациентът носи в продължение на 3 месеца, докато настъпи косто-интеграционният процес. Последният етап на завършването на имплантологичното лечение е след 3-я месец и включва разкриване на имплантите, взимане на дигитален отпечатък и изпращане в лабораторията, където за 7-10 дни изработват метал-керамични конструкции или циркониеви конструкции, които се поставят върху имплантите, като те биват завинтващи се и цементиращи се в зависимост от случая. Нека сега поговорим и за всички интересни въпроси, които задават пациентите относно имплантологичното лечение. Първият въпрос е колко време отнема целият процес. Целият процес обикновено отнема около 3 месеца. Това е от първото посещение на пациента в клиниката до поставянето на окончателната конструкция. Много често ни питат, защо не може всичко да стане за една седмица. Според нас това не е биологично и поставянето на имплантите и веднага конструкции върху тях крие риск от провал и инфекция и опорочаване на цялото лечение. Един интересен въпрос е, ще ходя ли без зъби през този период? Не, ние ви изработваме временни протези, горна и долна, с които може да се храните и да живеете пълноценно. Ако съм диабетик, мога ли да сложа импланти? Да, диабетът не е противопоказание за поставянето на импланти. При диабетиците е нарушена микроциркулацията и има повишен риск от инфекция, но ако се спазва добра хигиена, антибиотично и витаминозно лечение, бихме очаквали успех. Един често задаван въпрос е, ако имам парадонтоза, мога ли да сложа импланти? Да, през последните години сме установили, че поставянето на импланти на хора с парадонтоза няма никакъв проблем. Тоест, след премахването на парадонтозните зъби и поставянето на имплантите, инфекцията и разклащането вече не се прехвърля и към имплантите. Така че пациентите имат едно дълготрайно и стабилно решение за години напред. Ако съм в чужбина, колко пъти трябва да дойдем? Ако сте в чужбина, идването трябва да е минимум 3-4 пъти, като 2 от тях са по-кратки за около 2-3 дни и 2 от идванията трябва да са между 7 и 10 дни. Кои са по-дългите периоди на престой? Това е вторият етап
на извършването на операцията, като пациентът трябва да е в клиниката между 7 и 10 дена, и последният етап, който е завършването на имплантологичното лечение и поставянето на конструкциите, което зъботехника изисква от нас 7-10 дни за изработване на тези конструкции. И последният въпрос: ако организмът ми отхвърли имплантите, трябва ли да правя някакви тестове? Не, няма специфични тестове. Имплантите се изработват от титаниев сплав или цирконий и са биологични и биологично съвместими с коста на пациента. Като най-честата причина за отхвърлянето на имплантите, това е инфекцията. Ето защо, ако се поддържа добра хигиена, добра витаминотерапия и добро антибиотично лечение по време на оздравителния процес, може да се гарантира успех. В заключение бих искал да кажа, че концепцията All on 4 или всичко на 4 е едно съвременно, стабилно решение за неподвижно възстановяване на дъвкателният апарат. Трябва да споменем, че съществува и вариант, в който да бъдат поставени не 4, а 6 импланта на всяка челюст. Тогава стабилността е по-голяма в сравнение с 4 импланта на челюст, но пък от своя страна е по-скъпо струващо лечение.